Видяхте един репортаж. Аз ще ви кажа още няколко неща. Заекването представлява нарушение на темпоритмичната организация на речта. Обикновено възниква между 3 и 5 годишна възраст. Основните причини са две. Силен стрес или затруднено обработване на информация. Има различни методи за лечение на заекването, като при някои от тях се налага помощ от психолог. Нека обаче поканим нашите гости в студиото, от които ще получим още по-подробна информация за този проблем. Добре дошли, казваме на Атанас Стоев от Център Логита и Кристо, певец и постановчик. Заповядайте. Добро утро. Може да седнете при мен. Аз ще ви сложа през това време микрофон. Споменахме, че децата тук в студиото, че децата в по-малка възраст се подиграват на дечицата, които имат заекване. Това заради възрастта ли се получава? И колко все още нараняват и пречи на децата да се оправят? Пречи ли много това? По принцип, малко или много така познаваме децата, особено в днешно време. Децата, аз много ги обичам, така че моля да ме извинят, но са малко жестоки. Наистина. Децата са доста жестоки, особено в началното училище. Да, особено в началното училище. Просто, може би, възрастта е такава, че започват да се изявяват, започват така да се опитват да доминират над другарчетата си и използват най-малките недостатъци, за да могат да покажат, че са повече от другите. Особено пък при наличието на един такъв проблем заекването, какъвто е заекването, той е много видим, много осезаем и това се използва от дечицата, които нямат такова нарушение и просто наистина свидетели сме на случаи, които са много така тъжни, много жалки. Сега много от децата, разбира се, като например Александър или Сашко, който е минал през нашата програма, има така шанса да попадне в група деца, приятели, които дори го поддържат. Но това са редки случаи, понеже комуникацията е един много съществен момент в живота на човека и когато тя е нарушена, тогава се получава тези липса на невъзможност да се изяви човек, той се затваря. Всяко дете ли може да се излекува? Вижте, вие споменахте така с няколко думи, накратко. Да, най-накратко какво представлява заекването. Заекването по принцип е много комплексен проблем. Неговия образ така е много многолик и това, за което вие споменахте, е вид заекване, който е част от развитието на детето. То може да отшуми около седмата година, но може и да се задълбочи. Що се отнася за нашата методика, да, всяко дете може да преодолее този проблем с помощта на нашия метод. Стига, разбира се, да няма някакви нарушения в централната и периферната нервна система, допълнителни нарушения на нервната система, каквато е, като пример мога да дам афазиите. Иначе методиката е създадена конкретно за преодоляване на говорния проблем за екване и е доста успешно и всеко дете може да преодолее този проблем. Началото видяхме един репортаж. Да, не само дете, разбира се. Началото видяхме един репортаж, много интересен репортаж за постановка, поставена от Кристо, от теб. Да. Постановка, която е поставена специално за заекващи актьори. На кой му дойде идеята? На теб ли? Не, на целия екип на Логита. Това е част от метода. Всъщност, когато завършат програмата, хората минават през тази изява на сцена и така се пречупват. Те виждат, че могат. И когато се качиш на сцена и говориш пред 200 човека без да имаш проблем, никога повече няма да имаш проблем да отидеш да си вземеш кафе, да си поръчаш и да си вземеш да си купиш хляб.
И това е идеята. Той е част от метода, част от енергията, част от топлата социална атмосфера на центъра. Трудно ли стана иначе постановката? Не, в интерес на истината аз бях изненадан, че всички бяха много талантливи. И страшно се забавляваха и цареше едно невероятно щастие и забавление и преди и след, особено след постановката. След постановка. Да, всички бяха много щастливи. Имаше малко напрежение в началото, нали, преди да излезат на сцена, защото никога не са били на сцена. То всеки Те до сега, всеки един човек би се притеснил, а хора, които не са могли да си кажат името до сега, примерно, излизат на сцена и говорят продължение 40 минути без да мръднат пред прожектори, пред хора, пред фотоапарати, пред камери с завеси. Това е голям скок за тях, огромен, по-огромен, отколкото може ние да си представим. А вярно ли, че... Тях успех за вас сигурно е било много приятно чувството. Да, не ние за първи път, ние в други държави сме го правили друг път, така че това е практика и ние сме професионалисти. Кои държави се правят? Аз това не го знам. Ами имаме представители в Турция, имаме представителство в Щатите, в Канада, имаме хора от цял свят са минали през методологите, така че и в момента работим за тотална глобализация на метода, така че от 10 години с това се занимаваме, така или иначе.